Днес ще си кажем няколко неща за новата година, дами и сестри, които трябва да са така като наши напътствия, те са много важни и полезни за всеки един от нас. Знаете, че минахме една година, която не беше... Тя беше хубава, разбира се, и много хубава, но все пак имаше и много трудности и изпитания, нали така беше? И това, което ще си кажем, брати и сестри, тази година е нещо важно. Между другото, ми се даде да няколко неща за началото на годината, които Бог ще даде за всеки един от вас. Знаете за 150-ти псалом, айде ще прочетем тези неща. Псалом 150 е един чудесен псалом, който ни насърчава да хвалиме Бога постоянно в нашия живот. Аз ще ви го прочета и за всички, които ще ни слушате първа. И той важи за цялата тази година. Това е нещо, което Бог иска. Той го иска естествено цял живот. Но специално за тази година ние имаме и посока, освен да благовестваме, освен да правим добро и да вършим добрини за Бога. Вижте какво се казва тук. Алелуя, хвалете Бога в светилището му, хвалете го в небесния простор, дело на силата му, хвалете го за мощните му дела, хвалете го според голямото му величие, хвалете го с тръбен глас, хвалете го с псалтир и арфа, хвалете го с тъпънче и хороиграние, хвалете го с струнни инструменти, с тръби, хвалете го с високозвучни кимвали, хвалете го с възклицателни кимвали, всичко, що диша, нека хвали Господа. Ето едно от нещата, които трябва вярващия да прави през тази година. Амин. Да го хвалиме постоянно, за всичко. Вижте, живота не е само низ от добри неща, нали така? И вие сте много добре запознати. Обаче, какво ни учи Божието Слово, брати и сестри? Какво ни учи Господ? Нищо, че не е добре. Ние се искаме се на нас всичко най-хубаво да ни се случва, па то вземе, че ни се случва, нали, всеки път. То ни се случват много неща, но не е постоянно, нали, има и трудности. За всичко се казва в Солунци какво? За всичко да благодарим. И за доброто, и за злото. Амин. Бог иска ние да благодарим абсолютно за всичко. Ние едно от нещата, които прави Святия Дух със всеки един от вас, е, че Той променя твоето отношение на сърцето към нещата в този живот. Ти от човек и аз след себе си, който обичаш да мърмориш, да негодуваш, да лицемериш зад гърба, да говориш клюки. Слагаме и нас, нали всички сме така били. Господ те променя и Той иска ти да благодариш и да благодариш и да благодариш и да благодариш. Амин. И ти и аз ще си кажем, бе, защо да благодарим сега? Какво има толкова да благодарим? Нищо хубаво да ми се е случило. Ами най-малкото за това, че Господ е насреща и в Библията ни се казва, че в присъствието на Бога е какво, брата и сестри? Знаем ли тези чудесни свобода? Свобода и още нещо много хубаво. Пълнота от радост. Там в 16-ти псалом. И отясно на него е какво? Всякога веселие. Вижте колко силен стих. В присъствието на Бога е пълнота от радост. Ние сме призвани да живеем в това присъствие през целия живот. Как се случва? Как ще влезеш в присъствието на Бога? Чрез хваление? Когато се събираме на църква. Знаете ли, че ако пропускате църква, вие ще бъдете ощетени, не Бог. Той си е постоянно силен. Това е все едно да грее слънце и ти искаш да се стоплиш, но ти си все на студено и не отидеш на слънце. Ми де отива, никой на сила няма да закара. Но ти ще бъдеш ощетен от липсата на това небесно слънце, което е Исус. Нали така? Така че аз ви насърчавам през тази година да хвалиме Бога. Ето вижте как се казва. В светилището му. Т.е. ние трябва да вярваме, че той ни слуша и светилището е там. Също за мощните му дела. Т.е. да разказваме свидетелства през тази година какви мощни дела направи Бог. Колко от вас имате поне по едно свидетелство през живота си? 30 души. А по две свидетелства кой има? Още 30. Ами по 10. А всеки ден кой има свидетелство? Това, че дишаме. Какво се казва в Деяния на апостолите 17 глава? Че Бог е този, който дава живот
дишане и всичко на човеците. Бог е този, който дава живот на първо място там. Проповедта на апостол Павел в Атина, пред Ареопага там, точно под, между другото, които сте ходили там и сте гледали местото е, точно под Акропола има един езически храм Акропола, и там са принасяли жертви на дявола, разбира се, и са поклонили на Зевс, на Мефси, на всеки фантасмагорични неща. И точно под Акропола е местото, където апостол Павел застава до една статуя и почва да проповядва, и там е пишало на статуята на непознатия Бог. Ние бяхме 5 години там. И той казва тези легендарни думи за Бога, които ние научаваме нещо за Бога. Бог, който да би имал нужда от нещо. Бог има нужда от нещо, той няма да е Бог, той няма да има нужда. Нужда от нещо имаме ние, нали така? И даже и нужди достатъчно. Обаче той няма нужда от нещо. И казва сам, даже там се обяснява, дори казва няма нужда от служение от човешки ръце. Разбирате ли, сам той дава живот, дишане и всичко на човеците. Значи, колко от вас имате живот в момента в себе си, този живот ни го е дал Бог. За да имаме живот и да сме живи, и даже да сме тук, колко от нашите близки вече са там. И там също е живот, разбира се, даже това е много по-голям живот, и те нито им се връща, нито искат някой да се сетят тук живота. И това е факт, нали, хора, които са ходили, разказват. Но живота е нещо уникално, което Бог е дал за нас, и ние имаме живот. И този живот е в Господа, и колкото повече това, което говорим, го хвалиме, търсиме го, неговата благодат става по-силна, и това го правете през следващата година. Хвалете Бога, брати и сестри. Амин. Не дейте недоволничи от живота. Колко от вас поне се не виднаш да недоволничи от живота, колко тежа. Бойко Борисов, най-лоши от всички. Той изкуши Адам и Евата да се грешат. Това вече всички грехове ми приписват на него. Ма глупости, който зависи живота от Бойко Борисов. Живота ти зависи от небето, от Исус. Снабдяването ти зависи от там. Не зависи от земните власти. В никакъв случай. Земните власти са даже нещо добро, които са поставени, за да бъде, да има ред, да има дисциплина, че има хора по-войнички, по-грубички, по-крадливички, и ако се така вземе страха, те ще ни украдат рано или късно и край. И просто това са техните умения и таланти. И затова трябва да има затвори, известно време да ги дисциплинират там, както и да е. И казва се тук, хвалете го със тръбен глас. Силно да го хвалят. Разбирате ли, брати, със тръбен глас? Не винаги това е напълно възможно, но когато може, защо не? Със тръбен глас, също с псалтир и арфа. Псалтир и арфа е псалмите, които цар Давид е написал. И това са поетически думи, въпреки че са Божието Слово. И храма в Израел е бил с много стъпала, няколко десетки, стотици стъпала. И те на всяко стъпало са цитирали, като са се качвали към храма по един стих. Цитира, примерно, откъде идва помощта ми, от Господа там, 46-ти псалом, 146-ти не беше, няма значение, стъпват на първото, после на следващото и цитират, и там има на едно место пише села, ако сте виждали вещи. Да. И аз преди да повярвам, какви села, бе, то много села, много нещо се описа. А то това означавало на еврейски почивка. И понеже те са се качвали по тези стълби, те са много и цяло да спрат малко да починат, нали? И това е имало почивка и в самата песен. И тези псалми са били облечени в мелодии, както имаме и такива песни днес по псалмите, облечени в мелодии, брата и сестри, и тези мелодии са били прекрасни. И затова ни се казва, хвалете го с псалтир и с какво? С арфа. Кой от вас е свирил на арфа? Никой. Виждали ли сте съвременна арфа? Китара, да. Арфата е нещо по-различно. Кой от вас е виждал арфа? Не, виждали сме. Така, хората от музикалното училище. Моя син завърши музикалното училище с арфа до 8-ми клас. И трябва да кажа, че това е таковато ловищ инструмент. Той е толкова голям с педали. И няма нищо общо с китара. Струни, обаче трябва да знаеш всяка струна, кой тон. Ако искаш да свириш нещо. И там ключа много сериозно. И аз даже имам видеа, и той имаше продукция, и отивам и го снимам.
И ле-ле, аз така още две гами не мога да свира, а но те ги учат и те са два реда струни, така шахматно разделени. Много силен инструмент. И той, арфата е бил, това е един от най-старите инструменти. Още цар Давид е пасял овцете си и свирял на арфа. Разбирате ли? Но най-добрият цар Давид е бил по времето на цар Давид, това е било 1100 години преди Исуса Христа. И сега 2020 години, това са 3120 години от тогава съществува този инструмент. Нашите съвременни инструментища сега не могат да се мерят с арфата. Арфата е един от най-старите инструменти и до днес в симфоничните оркестри, които сте виждали, се използва много. Даже те, така, има електрически арфи, много красив звук вадат, както и да е. И Библията ни казва да хванем Бога с арфа и с такива струнни инструменти. С какво друго да го хванем през тази година, брати и сестри? Четвърти стих. С какво? Брат Краси? Сърцата си. Изповедам, обаче и с още нещо. Хвалим драги. С тъпънче и с хороигране. И понеже много наши колеги, брати и сестри, как може такова нещо? Тъпънче в църквата. Може, пише го. Щом го пише, колко? Ние ли ще променим Библията? Има неща казани в Библията, които нито аз, нито вие може да спорим с това. Казва се по много въпроси. Това така трябва да бъде, това така. Това е един какво се трябва да бъде. Ма те казват, че това е в Стария Завет. Няма условия в Стария и в Новия Завет. Никъде не пише, че е спряло хвалението на Бога в Стария и в Новия. Каквото и да си казват, ние ще си хванем Бога, нали, казва една поговорка за кучето и кервана, нали, знаете, нали, кучето си лая, кервана си хвали Господа и си пее и един ден отива в Небесно царство с дух на голямо хваление, което ще се случи с нас. Защото ние от тук свикваме, ние знаете колко добре се чувстваме, нали, хвалението тук, ние хваним Бога толкова приятно. И един ден само ще се пренесем, когато стане кралването. Библията пише, вярвате ли, че ще има гръбване на църква? Или само вярваме, колкото обещава Бог за яденето, за корема да ни е добре, така да може корема да има пространство пред нас, да може да расте. Не, ще има гръбване на църквата и Господ ще грабне църквата. Ние като ни грабне, представете си, Бог те посещава с огромна сила и ти в миг на око тялото ти се променя и става моментално възкресено тяло. И казва след това заедно с Господа, заедно с всички починали мъртви в Христа, ще срещнем Господа в въздуха, в въздушната власт, в невидимата власт, разбира се, това няма да е видимо за целия свят. Но представете си, че ние изведнъж става това грабане. Ние какво ще правим по пътя? Чуваме, гледай, къде отиваме ние, гледай, какви са тия облаци там? Не, ние ще бъдем изпълнени с неземна радост пред нас. То не е само така да си пише някои неща. Той има преживяване за тези неща. Нали така? Има съвсем сериозни преживявания. И щом има тези преживявания, ние вече сме ги преживяли. И щом Бог веднъж ще е посетил с Неговото присъствие. Посетил ли ви Бог? Поне веднъж. Ми той ще ни посети и всички тези неща са абсолютно верни и те първо ще се изпълнят. Тоест, когато бъдем грабнати, ние ще хвалим Бога по време на грабването, пък ама ли като отидем там. И затова Бог учи и това, което ще правим през годината, ние ще хвалим Бога и с тъпънче, даже ние вече с тъпънче го хвалим, с хороиграние. Хвалете го с струнни инструменти и с тръби. Знаете тези еврейските тръби, които се правят от едни рогове такива, видяхме там брат Боби, нали? И те са така от някакви, знам какви животни, защото не е баш козел, има и някой от козел, обаче тия рогове има такива дълги по 2 метра. Какво е това животно да му израсне такъв рог? Но те издават много характерен звук, като звук за бой и като тръба. И то се свири между другото на този инструмент, както се свири на тромпет. На тромпета не е толкова важна формата, а е важно тук му штука и с него се свири, се издават всички звуци, там е така. И хвалете Господа с такива тръби. И аз се моля Господа да ни спрати вече някои духови истрани, такива музиканти помежду нас, които са с одобрен характер. Просто проблеми не искаме с него.
характери, не е чепати късат нервите, а с любобилни, покорни на Бога и с добри умения за служение на Бога. Казвам го и за хора, които ни слушат, защото едно от най-важните неща в едно хваление е хората да са на един дух. Може не са с най-добрите таланти, но да са с кротък, смирен дух на послушание спрямо Бога. Защото иначе всякакви бунтове в хвалението вържат до нещо добро. И така, по-надолу казва, хвалете го с високозвучни кимвали. Знае ли някой кимвал какво е? Брат Краси, кимвал какво е? От първи път? Като да е репореш. Не. Други? Кимвал? На кое? Бърсичко, бърсичко. На гайда. Това се нарича триангел, този инструмент. Триенджел на английски, триангел, защото три различни ъгъла, като го удариш, и три различни звука. Това също е ударен инструмент. Но кимвала е ударен инструмент и какво е кимвала? Не се ли, не знае ли някой? Кимвала е чинел, в оркестър, виждали сте? Оркестър като... Тук има оркестър в гимназията и накрая един се седи тъпо и ето, чинела се нарича. Чинел, да, по нашему чинел. Чинел. Освен това казва, хвалете Бога с това. Така че брат Рашур ще докараме 2-3 чинела. Да, ние имаме горе, наистина, 3 чинела имаме. Добре. И казва, хвалете го с кимвали. Защо с кимвали? Защото кимвала издава звук, който някак се ти дава настроение на хвала, брате и сестри. Като чуеш бшшш, оркестра, и вече са всички скърби, депресията излезе, миналото се забрави, вече и ти дигнаха пенсия, например. Тоест има нещо радостно в тия чинели. Даже аз съм гледал един концерт на някакъв оркестър, беше. Дава го, има го и в интернет. И сега, понеже са едни големи тимпани, нали, има ние огромни такива чинери, които гонг. И като удари тимпанист, то по-голямо тимпанист и той издава пшшшш и канти половин час. Обаче тимпаниста трябваше да удари, защото всичко е по ноти и той гледа си цигулката. Той гледа и се в този момент той трябва да и той като удари, връкна тая палка и удари съседката му някаква и тя тимпанистка по главата, тя падна в несвяз. И се ходиха да я дигат, спря песента, страшна работа, той се притесне. Тежки са. Тежички са, да, наистина. Така че, нали, колкото по-голям кимвала, толкова и по-голяма палката, с която трябва да се удари. И така, казва се с високозвучни кимвали, т.е. на високите честоти трябва да звучат. Хвалете го с възклицателни кимвали, друг тип кимвали, значи в областта на ударните инструменти има всякакви видове, и високи, и ниски. Всичко, което диша, нека да хвали Господа, брати и сестри, през 2021 година. Даже когато си говорите, го хвалете, брати и сестри. Дайте хвали някакви глупости. Виждате, че този свят е абсолютно временен. Какво да хвалим сега? Земните неща, нали? Обикновено ние хвалиме човеци си. Ей, това да видиш какъв милионер съм. Какво като е милионер? Какво може ли да победи света с милионите си? Аз ви разказах едно свидетелство, нали? Това е факт, няма какво да се смееме. Това е абсолютен факт. Хората така трябва да се преценяват. Това са хора с нужди. Той не може да си купи съвършенство с тия пари никога. Верно е това. Но и най-големият милионер. Един от най-големите проповедници в историята се казва пастор Раймънд Муди, той има книги негови в началото на 20 век, много силно свидетелство е това. И човек има изключителен дар, благовестие, проповеднически дар, големи евангелизации, служби, изцелени и така нататък. И един ден той решава, той имал изследвания благовестителски дар и аз ви съветвам и вие да го практикувате това. Отива в един парк и гледа хора, нали, в лятно време седат по пейките. И той отива и сядане на пейка, това го правил редовно. Сядане на пейка и седи.
Това е да си Библията, човек и си чете. Нищо друго. Нито ги насилва хора, други непознати. Обаче има такова помазание в живота си, че само като си седи и си чети, Светия Дух почва да ги посещава в това. И за половина един час тия хора почват да реват на бейката. И той ги заглад. И свините, какво ми става? Много ни има, Бог има, Бог сигурно нещо ни става. А чакай сега да ви обясня какво ни става. И той почва да ги благовества, истински случай. И десетки хора така са повярвали с помощта на Бога. И един ден той имал един много добър приятел, който е милиардер от Съединените щати. И той, нашия брат, не е бил много богат, защото той нали, служиш на Бога, Бог ти е благославен, но пък той иска повече времето ти е за него, нали? И се срещат двамата. И нашия брат му говори за Исус. Този е много богат, има всичко, може да си позволи земно обаче. Обаче има много неща в този свят, които, какво, брат и сестри, не могат да се купят с пари. Верно ли? Едни от неговите неща в света не може да се купи с пари. Нали? Верно ли е това? Верно е. Може всички банки да се купят, голяма работа. Ти просто тези неща, скъпите, хубавите неща, са, те са безплатни. Любовта на Бога не може да я купи с пари. Искаш Бог да те обича, да те посещава, айде да видим колко ще платиш за това. Той като те фрасне за такава дейност, иска се молитва, иска се смирение, нали, говорим, че Бог може да ти дори да те накаже, защото искаш да купиш от него неща, които той ги дава даром. И така нататък. Но, за този случай да довършим, срещат се двамата и той му говори за Бога, за Исус, да повярва. И накрая този милиардер му казал, виж какво, имам всичко в този свят, всичко абсолютно достатъчно. И всичко това би го дал, за да имам твоята радост. Аз се нямам. Не може да си я купи. Разбирате ли? В този свят радост няма. Това е някой да забавлява, подачваш им, това не е радост. Това е някаква усмивка времена, както по светофарите има ни ученца, мятат ни палки там. Нали сте виждали, особено по Западна Европа е пълно с такива и те изкарват се при храната по някакъв начин. Но това радост ли е? Каква е тая радост? Радост има само в присъствието на Исус и когато го хвалим, това присъствие слиза върху нас. И така, през тази година, скъпи души, още мъничко и другия път ще продължим като напътствие за годината. Това, което като съвет имам от Святия Дух и аз ви съветвам също, стойте близо до Господа през цялата година. Амин. В себе си, в сърцето. Стойте близо до Господа. Амин. Това е най-добрият начин ти да оцелееш от ударите на врага в този свят. Да стоиш близо до Господа. Ти да знаеш, че си близо до Него. Близо до брата ти и сестрата също. Пребъдвайте заедно. Молитва. Всяка сутрин. Колко от вас четете Библията всяка сутрин, да видим? Така. Четете Библията всяка сутрин. Прочети 10 стиха и те ще се вложат в сърцето ти и след 20 години ще ще кажеш, ех, тези неща ги знам. Ами кога ги чете ти? Ами преди 20 ги четах и те останаха, защото Бог е вечен. Четете си Библията, има насърчителни неща. Слушайте насърчителни служби. Не някой да ви отчаива, да ви троби и да ви обвинява. Това не е от Бога. Някой да ви обвинява, да ви троби, какви грешници сте били. Ама Исус така ли проповедваше? Така ли каза на Мария Магдалена? Ти ма, грешница такава, та е срам. Така ли каза? А той каза, кой каза, като тя първа го видя? Но той каза, иди кажи на братите ми, че съм жив. Въобще ни намекна даже, че те някога изгрешила била. Разбирате ли ние къде отиваме в нашите учения, ученици на хората? Не може да си позволим да учим нещо различно от това, което Исус учеше и правеше и така. Колкото сме по-близо до Бога, брати и сестри, през следващата година толкова повече Бог ще ни благославя. Това е доказан факт. Четейки Библията, даже около 90% от случаите в Божието Слово, когато Исус изцели някой, бяха само хора, които бяха близо до Него. Днеска искаме ние, молиме се, за един кой си Бог да ми цели. Да, но дали този човек е близо до Бога, брати и сестри? Това е много важно. Ако ти си близо до Бога в ежедневието си, Бог ще ти изцелява. Имаше случай, когато, примерно, слугата на стотника трябваше да бъде болен и
тогава дойде самия стотник, т.е. трябваше да умира, извинявам се, да се моли за слугата си. Т.е. пак дойде някой да има близко общение с Исус и да иска нещо, за да измоли, както сега ние правим за нашите близки. Но без близост с Исус чудеса не се случва, да знаете. Ние сме доста време в тия неща. Ако ти си близо с Бога, чудеса става постоянно. И всякакви чудеса. Чудеса на снабдяване, чудеса на изцеление, чудеса на вътрешно възстановяване, чудеса на изпълнение на мечтите ви. Тези чудеса са факт. Исус изпълняваше постоянно мечтите на хората. Нали? Така че това са свърхестествени чудеса, но те са когато сме близо. Също най-добре се чувства вярващия, когато сме близо до Исус и общение един с друг, и Божието присъствие е в нашия живот. Нали така? Тогава ние се чу... една мъничка капчица от Неговото присъствие така те възстановява вътрешно. Верно ли? Ти си бил депресиран, измъчен, утруден в ежедневието и само на края на деня Господ те капне една такава капчица или ти каже някакво думи, че ти направо светиш. Защото знаеш, че Той е жив, знаеш, че Той има отношение към тебе, Той те обича, Той те почита. От това по-хубаво няма. Така че през тази година, брати и сестри, повече и повече да бъдем на Божието присъствие. Амен. Направете всичко възможно. Божието присъствие в събранието на светиите най-вече. Най-вече е там. Гледайте с такива странични караници, скандали, както се говорихме за семейството, такова нещо. Въобще го забравяйте. Това не е угодно на Бога, там е дявола в тези неща. Но отивайте в молитва, отивайте, събирайте се с вярващи, идите на църква, там е присъствието на Исус. Амин. Значи този стих, който ви цитирах, че в присъствието на Бога там в Псалми се казва е пълнота от радост и отясно на Него е всякога веселие. И ти сега имаш оскърбление в сърцето си, искаш веселие. Колко от вас искате веселие? Но ние всички искаме веселие 24 часа на ден, ако може 25. Нали? 365 дена в годината веселие. Да? Поне си говорихме с теб, брат. Ние в началото на годината и нашите брати, сестри, както и аз, имаме нужда от насърчение. Как да постъпим в бизнеса си? Да. Накратко така. Ще го говорим, да, но да не просрочим време. Сега ще обясним с две думи точно за това. Само това да кажем, че това веселие и тази радост може да намерите само когато бъдете докоснати от Господа. И ние всичките сме така, когато съберем заедно и ние тук пеем и хвалим. И Бог така ни докосва, вас също. Ние се чувстваме така почетени от царя на Вселената. Даже не сме достойни за такова нещо. Но това е милост от Него. Библията казва, че колкото стои небето от земята, толкова е голяма милостта на Бога към онези, които му се боят. Амин. Колкото е небето от земята, колко е това разстояние, знае ли някакъв дикой? Безкрайно, точно така. 150 милиона километра са от тук до Слънцето, а от Слънцето нагоре има милиони милиарди галактики, като Слънчевата система и като Млечния път. Това разстояние е безкрайно. Какво иска да ни каже Словото? Че милостта му е безкрайна. И затова ти можеш в най-трудни си момент, коленичи там до леглото ли, може да не коленичиш, дигни ръце, иди в гората, помоли се, не влизай в някакви скандали, в оплетени истории, там да те обвинява врага. Бъди си с Господа през цялата година и Той ще капне една капчица от Неговата радост. Това имаме нужда. Ние някой път мислиме, че ние имаме нужда от слава. Но нямаме нужда от слава. Славата е да е хубава, Бог ще ти даде, но тя няма да те изцели вътрешния човек. Една капчица от Божията любов и радост, тя ще го направи. Амин. И така още маничко ще отговорим на въпроса на брат Краси. Другия път ще го продължим, защото вижте колко още много ви да ви говоря, но няма да успеем сега. И така, през цялата тази година Господ иска да ни благославя, брат и сестри, за откъде го знаем това нещо, откъде? Не от никъде, от другаде, от Божието Слово. Какво се казва в посланието на, първо послание на Йоан, 3 глава? Цитираме само този стих и се молим и завършваме след малко, ще обясним това, което пита брат Краси.
В посланието към трето послание на Йоан, първа глава, тя е най-единствена глава, вижте какво каза втори стих. Възлюбени, молитва да благоуспяваш през 2021 година. Амин! За вас. Амин! Молитва, кой молитва? Исус молитва пред Бог Отец, да успяваш. Второ, да си здрав във всичко, както благоуспява душата. Тоест, на първо място, душата ни трябва да успява. Нали така? Разбираме ли го защо? Душата трябва да успява. Не, душата е мрачна, така и ти, и тялото, и то става мрачно. Обаче душата като успява, като дразновена, като насърчена. Когато успява душата ти, Бог иска да сме здрави във всичко. И т.е. с други думи, тази година Бог да ви даде много повече здраве, отколкото беше в Амин. Амин. И ние трябва да го искаме, ние ще го очакваме. Той казва, моля се да си здрав във всичко. Амин. Не само две седмици здрав и 12 месеца здрав. Като отключа се. Да. Караме 3 дни да правим. Точно така, да. И също да успяваш във всичко, това, което и брат Краси попита, Господ иска ние да успяваме. И всички вие, които се борите с различни неща в вашето ежедневие, три са благословенията на Бога, с които Бог иска да благослови своите. Те важат винаги, за всички години, но особено за тази, която започва. Бог иска какво да благословяваме? Да успяваме. Първо, духовно да те благослови. Това е на първо място. Духовното е най-важно. Второ, емоционално да те благослови. Или душевно, или емоционално. Това е от съществено значение. Ако щеш всички материални блага да са твои, ако този човек ви каза, всичко би дал да има твоята работа, ако ти не можеш да се усмихнеш искрено, ти не си благословен човек. А Господ иска да ни благослови тази година, да се радваме. Амин. И на трето место Бог иска да ни благослови физически. Това е на последно място, брат. А ние първо физическото благословение, като го дойде и ти се чуеш, мале, сега как ще го чистят, е толкова много добре. Няма изчистване, нали? Шегувам се, имайте всички по много. Въпросът е, че не това е извора на голямото щастие. Извора на голямото щастие е да пребъдваме в любовта на Бога, в мира на Господа и духовно да сме благословени. Когато духовно сме благословени, дори и света в следващата година да стане още по-лошо. Което е възможно, виждам, че измислят вакцини, вирус 2, вирус 3, те го дариха на сериал. Дързо си красота ще мине 20 години и ще гледаме 1800 серия вирус или кой си номер. Да не бъде. Малко попрекалиха. Да, никой не го иска, но той има пророчество, че тези неща ще дойдат. Аз онзи ден си казах на групата, че не знам дали гледате по телевизията новините и официално казаха сега, че точно след нова година и колко хубаво било и във всички най-топ списания. На първа страница такива модни списания, известни, разни такива звезди, там какви звезди, няма значение. Да. И на първа страница вече сложили хомосексуални двойки и хетер, такива как ги нарекаха. Хетеро... Не, други беше. Джендърските. Джендърските, но има една директна дума, не мръсна, нали, която точно пасва. И всичките такива били там. По списанията и тази коментатор казали, да, скъпи хора, да, ами това вече е факт, да знаете. Тоест ние да си знаем, че утре ще ги турят и в властта, в управата, и трябва да сме готови. Защо? Откъде идва това нещо, за да се случи? Идва от Библията. Исус каза, че последните дни ще бъдат както по времето на Лот, там в Лука, 23 глава, няма значение, както по времето на Лот, казва, съдяха, градяха и така нататък Содом и Гомор, до когато Лот излезе от Содом и Гомор и огън и жълтълна валя. Другото, което знаем е със Содом и Гомор, че тази марсотия навлезе тотално в този град и всички се извратиха. Нали? Се чува. И Лот на какво е преобраз? Лот е преобраз на праведния Лот, който се измъчваше душата и гледайки всичко това. И ние не сме от най-голямо щастие, като да видиш такива да парад да го правят. Нали, все пак не е голямата благодат там. И той измъчваше душата си, но вече беше отишъл там, за да бъде по-успешен и повече да печели.
Това беше идеята му и накрая се наложи да загуби всичко и само спаси живота си. Ангелите дойдоха до ангела и те ги изведоха. Лот, жена му и двете му дъщери. И ангелите казаха, ние не можем да унищожим града, докато ни ви изведем. И това е преобраз на грабването. Правили тази връзка. Не може Господ да допусне унищожаването на света, докато ни изведе нас. И този момент ще дойде. Но сега не говорим за последните дни, заговорим за другата година и света по-черен да става. Вярващия ще бъде опазен. Ние имаме обещания за божествен мир, за божествена радост, за божествена любов, божествена надежда, вяра. Това са нашите обещания. Това е нашия живот. Нашия живот е скрит в Исуса Христа всеки ден. Той ще ни опази през следващата година от всяко зло нещо. Неговите обещания действат. Казва се Библията, няма да до шатъра ти няма да се приближи никакво зло до 91 псалом. Така че молете се и това, което ще запомним днес, другия път ще го развием още това нещо. Ще говорим за тази близост с Бога, защо и как. През следващата година бъдете по-близко до Бога, отколкото през изминалата. Съгласни ли? Амин. Добре, сега ще се молим. Това, което брат Краси подигна въпроса за... Да бъдем благословени тази година и ще бъдем. Дали ще бъдем благословени през тази година или не? По принцип аз мога да кажа, да, ще бъдем много благословени, нали сме слушали пастори, така говорят. Обаче трябва да се докаже. Откъде на къде, защо ще бъдем благословени? Ето, наблюдавайте в Библията, апостолите започнаха да служат около Исус, да му помагат. И какво се случи? Един ден, ако ви студено, пуснете отоплението. Да. Един ден Исус искаше да използва ладията на Петър. Петър имаше хубава ладия, съвременна така и древна. И той искаше да използва това време. Разбира се, ние видяхме някаква реконструкция на тази ладия, като това нищо не ги мие. Развалила се вече във времето, но тогава е била здрава, силна. Около 10 метра. Да, 12 метра. 12 метрова, както и да. И го помоли, за да не стои Исус във водата, да може да проповядва на хората, които бяха една огромна тълпа. Бяха жадни и дошли да слушат за Бога. И вижте си, разсъждавайте, кой е Исус? Кой е Исус? Той човек ли е? Исус е 100% Бог, още откакто се роди бебе, защото се каза, че в Исаия се казваше пророчество, че името му ще бъде Бог чудесен, още от бебе, до последния си час 100% Бог. И когато ти помогнеш на Бог нещо, или нещо на Бог направиш, вижте отплатата. Той помогна нещо на Исус да сиди там. Тя Исус, тя лодките се клатушката, но вие сте с него сели, те не са от най-спокойните и той трябваше да пази той равновесие, но въпреки всичко, използва го това като платформа да може да проповядва и завърши всичко. И тогава той каза на Петър, слезе от ладията и каза, Петър, е там хвърлете риба, мрежите си за ловитба, ето там хвърлете и ще намерите риба. И сега тук веднага правете паралел за тази година и за вашия бизнес. Някой трябва да ти каже къде е, нали така? Ние не знаем всичко. Ние с нашите човешки усилия и с нашия човешки ум не можем всичко да оправим. Верно ли? И дори такива поучения, че ето ти с твоята сила ще успееш. Не е точно така. Ако не е Божията сила и Божията мъдрост, няма да успееш. Да знаем. С силата на Бога ние ще успеем. И той му каза да хвърли мрежата. Петър отиде, хвърли мрежата и извадиха тонови количества риба. До такава степен дойде благословение, че те споделиха благословението си и с съдружниците си. Те не си помислиха да кажат, а, това си е само за нас и ние сме си най-великите и тия. Не, благословението и рибата от Исус дойде и за тях. Тоест, какво искам да ви кажа? Когато си с Господа, такива неща ще ти чакат всяка следващия. Чакай от Господа.